Разбира се, най-масово ползването още в първия ден след новата година, дори преди срока за подаване на декларация, това с даващо лечение за лица и за лица с увреждания. Запазени бяха размерите, които не са малки, 6000 за едно, 12 за две и 18 000 намалено данъчното основа има предвид, или като абсолютна сума 600, 1200, 1800 и съответно за децата с увреждания. Много важно условие е, че когато имаме дете с увреждане, родителят може да ползва и двете облекчения. Облекченията се ползват само от единия родител до размера на дохода, който има, и се допуска, ако този доход не е достатъчен, разликата да се ползва от втория родител. Но не и да се разделят децата, едното дете преди от другото други, което също беше така една практика. И много важно, облекчения се ползват само от хора, които са получили облагаеми доходи за предходната година. Тоест, лица, които са в майчинство или са били на бюрото по труда цялата година като безработица, или са пенсионери, необлагаеми доходи имат, не могат да се възползват от облегченията, в това число и за деца.